Здравейте, аз съм професор Петров, а вие сте с рубриката Лекарите говорят на Кариера ТВ. Темата на днешния ни разговор ще бъде приложението на лазерните технологии в медицината. Безспорно една от областите, които търпят най-голямо развитие и на които се възлагат едни от най-големите надежди в развитието на медицинската наука. Професор Петров, какво представлява лазерът? Лазерът е устройство, което излъчва много силно концентрирана светлина с определена дължина на вълната и тази светлина е толкова силно концентрирана, че може да реже, да стапя, да коагулира. Това, което виждате по фантастичните филми с лазерните мечове, с лазерните пистолети, е именно лазер с много висока концентрация. А какво означава лазер? Лазер е абревиатура от няколко думи. Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation. Защо според вас лазерите са полезни в медицината? Лазерите имат много висока точност и много добър контрол върху тъканите, които ги прави доста по-подходящи от ножа, от скалпела в много отношения. Кои са видовете лазери, професор Петров, които се използват в медицината? Към настоящия момент лазерите, които се прилагат, са CO2 лазер, як лазер, диодните лазери и ексимерните лазери. Как лазерът взаимодейства с тъканите? Лазерът оказва действието си чрез нагряване, изпаряване или стимулиране на клетките на тъканите и по този начин оказва своя лечебен или деструктивен с лечебна цел ефект. Как лазерите се използват и в хирургията? Хирургията основно за рязане, за коагулация и за премахване, отстраняване на увредени или изродени тъкани. А какви са предимствата според вас на лазерната хирургия? На първо място по-малкото кървене, по-малката инвазивност, които пък след себе си водят до по-бързо възстановяване на пациентите. Използват ли се лазери и при онкологичните операции? Категорично да, тук по-високата прецизност на лазера води до много по-коректно, много по-мини-инвазивно отстраняване на туморните тъкани с максимално запазване на здравите тъкани. Може ли лазерът, професор Петров, да замести скалпела? Категорично да, това е една от основните идеи на приложението на лазерните технологии в медицината. Все повече и повече мястото на скалпела да се замества от мястото на лазерния лъч. Как лазерът лекува ретинални заболявания? Лазерът лекува ретиналните заболявания, като запечатва кръвоносните съдове или намалява процеса на хиперваскуларизацията. А използват ли се и как лазерите в стоматологията? За лечение на кариеси много успешно се прилагат лазерите, като идеята е да заменят бормашината. Също така се прилагат и за лечение на заболяванията на венците, доста успешно в стоматологията. Какво е приложението, професор Петров, на тези лазери в дерматологията? Дерматологията е една от областите, където лазерите навлизат най-широко. На първо място за премахване на белези, за премахване на петна, за премахване на косми. Знаете, лазерната епилация вече доста широко навлезе навсякъде в естетичната дерматология и не на последно място и за подмладяване на различни зони от тялото и най-вече на кожата. Как лазерите подобряват състоянието на кожата? Лазера категорично стимулира производството на колаген. Колкото повече колаген има в кожата, толкова по-младежки вид, толкова по-сочен вид има и толкова по-жизнено изглежда една кожа. Така че, стимулирайки производството на колаген, водят до значително подмладяване вида на кожата. Как лазерите се използват в гинекологията, професор Петров? В гинекологията лазерите имат доста широко приложение също. И моето лично мнение е, че това приложение още повече ще се разширява занапред.
На първо място за лечение на лезии, за лечение на инфекции, трудни, тежки възпаления на влагалището, които не се повлияват от медикаменти. Прилагането на лазер води до пълно обгаряне на влагалищната лигавица и оттам стимулиране на замяната и с нова лигавица, богата на кръвоносни съдове на колаген. Може ли, професор Петров, да обобщим какви са предимствата на лазерите? На първо място точност, с голяма прецизност може да се оперира, да се извършат манипулации. На второ стерилност, защото не докосваме по никакъв начин и с никакъв предмет, който може да бъде по някакъв начин инконтаминиран пациента. И на трето бързо възстановяване, вследствие именно на първите две предимства. Какво е бъдещето според вас на лазерите? Бъдещето за мен е по-широко приложение. Лазерите предстои да навлизат в все повече области, а в области, които са навлизали, да имат все по-широко приложение и паралелно с това тяхната прецизност и точност ще става още по-голяма. Развиват ли се в този смисъл нови лазерни технологии? Да, постоянно, откакто е създаден лазера за медицински цели, лазерните технологии не спират да се развиват и да се надграждат. Могат ли според вас лазерите да заменят напълно традиционните методи? Не, няма начин лазерите да изместят изцяло класическата конвенционална терапия, но пък все повече ще изземат от мястото им и все по-правилно ще ги допълват. Какво е нанолазер? Това е миниатюрен лазер за много прецизни медицински приложения. Там, където става въпрос за буквално части от милиметъра, където човешката ръка не може да бъде адекватно точна. Там се прилагат такива миниатюрни лазери. Ще станат ли лазерите по-достъпни според вас? Сигурен съм, че ще станат по-достъпни, тъй като всяка една технология, когато се появи, тя е доста скъпа, всяка една висока технология, постепенно, когато започне да се произвежда на все повече места, когато за създаването и ресурса, който е необходим, спадне, респективно и цената на съответните апарати спадат и приложението им се увеличава. Кога за първи път се е появил лазерът, професор Петров? През 60-те години на 20 век. Кой е първият медицински лазер? Първият медицински лазер е рубиновият лазер, който вече не се прилага в медицината, но така или иначе той е пионерът, от него започват лазерните терапии. Използват ли се лазерите и при диагностиката? Доста по-ограничено, но да, също прилагат се основно в оптичната томография. Могат ли лазерите, професор Петров, да лекуват ракови заболявания? Да, в доста терапии, обикновено инвазивни, се прилага лазерна терапия, именно с цел по-точно отстраняване на туморния процес и по-малко увреждане на здрави тъкани. Какво бихте казали в заключение, професор Петров, за лазерите? В заключение, за лазерната терапия мога да кажа, че това е една от областите, които ще си разделят бъдещето на медицината, заедно с стволовите клетки, с персонализираната медицина, с генната терапия. Лазерите ще заемат все по-голям обем и дял от терапевтичната насоченост на нашата професия, защо не и от диагностичната й, ще стават все по-масови и по-достъпни. Благодаря ви за интересната тема. И аз ви благодаря. В следващото издание на Лекарите говорят с професор Петър Петров очаквайте продължението на темата за лазерите, а именно тяхното приложение в акушерството и гинекологията.